центриране на Виктор Митев. Възможност за Александър Цветков и резултатът е открит. Спартак Варна излиза на пред в резултата още в 8-та минута, след като защитата я ни отново... Виждаме как Богдан Костов бе човека, който остави изключително странно за мен. Сякаш забрави за присъствието на Александър Цветков. Успява опитният защитник да тръгне много от по-задна позиция.